Здравейте отново! Трета и последна част от този супер ускорен мастер-клас. Забравихме да кажем, просто наслаждавайте се, не го взимайте прекалено на сериозно, все пак е просто алкохол. Трябва да ви кара да се чувствате добре, да се отпуснете. Всяко нещо, което ви звучи безумно от сорта на тощо рак, какво говори за печени пастъци, лешници, черен пипер и земни нотки, доста по-бързо ще дойдат и то сами, отколкото очаквате. Само не го търсете, а не търсете безумията, които пише на гърба на кутиите и бутилките, защото това е чист маркетинг, просто приказки, дрън-дрън, които реално продават, поне в момента, такава индустрията. По път, във всяко ревю ще така споменаваме по нещо, едно ще знаете, друго може би не, и така лека по лека ще покрием всичко. Края на седмицата има Whisky Fest, възползвайте се. Много е сурово, когато отделиме едни парички за една бутилка, приберем се вкъщи и тя се окаже кофти. Затова на такива места много приятно може да опитате няколко неща наведнъж, си откраднете от това и от ония по нещо, което ви допада като техника или каквото било. И да, въобще си спестите някой лев, който винаги е добре дошло. Толкова за днеска. Мерси, пичове.